Втори рунд, брато. Или по-точно трети и последен. Значи реших, че за да е най-интересно ще излупаме най-силния, много ясно. Добре. Да видим какво ще направим тук. Сега ще го измислим. Значи за долния това ще е, защото файера е силен срещу Wind, а за горния тая няма шанс. И видим кой мога да вземем. Чай, какво стана тук, бе? По принцип съм си я направил за некоя, да видим дали ще свърши работа в Guild Wars, много ми е интересно. Старт. И сега стиските палци, бе, да не се излагаме. Зареждаме. Аре. Той е бърз. А как всички знаем, бързата работа страна за майстора. Надявам се, неговия Верамус. Ето тук. Не! Какво направих? Нищо е без това стън на всички. Че я на моя малко звука, че ме дразни мене чак. Аз съм го увеличил. Яко. Добре. Не знам вие какво видяхте, ама аз не видях кога стигнах до толкова малко хелт. Хилваме се. Стънваме ги. Почти. На тази ще дойде ли ред? Пробваме така. Браво, бе, нищо не стана. Това е брутално, бате. Моите ядат бруталните шамари, бате. Бате, сега трябва да и прокне 3 пъти. Това загина май. Да. Браво, бе! Батко, извадихме късметче малко така. Взимам си думите обратно. На тази Ninetale ще дойде ли ред днеска? Браво, бе! Аре, стънче на всичките, стънче! Не! Значи сега знам какво си мислите, това не е влак, това е трамвай, бат. И ми мина, в смисъл до мене мина, така че да. Ще стане ли работата? Стън! Браво, бе! Слипни белата. Аре, бе, копеле, аре, покажи, че можеш. Победата може да е много по-красива. И са... Аре! Довиждане, вика. Добре, първи рунд го взехме. Браво, бе! Аз първи рунд не очаквах да вземем, защото гледай са, за втори рунд имаме имюнити. Оп! Айде, дано тая е по-бърза. Не, мой е по-бърз, фак. Защото техният Бернард не бъфна, бате. Глей, са и тази ще и мине хода. Теба, мамо, деба. Извинявам се, че мога ме гледат и деца някакви. Връщаме. Не можахме да я стъннем, няма нищо. Тук трябва да направим сега нещо, защото тази сложили бомба с този бъф, сме до там. Няма, нищо не мога да направим. Аре, ти бомба. Оп, оп. Добре, тук нещата не се развиват добре. Дефенс брейк. Сложи, браво. Тук нищо не мога да направя. Трябва да хилна. Нямам избор.
Бата ме кефи файра, какво причинява на... това уинда какво причинява на файра. Гледай какво става, само гледай. И сега бомбата идва и си еба. Айде да не кажам какво се случва. Добре, тук всеки момент ще почне яко да се дразна. Аре, браво бе, имюнити, сега сетия ти дойде. Батко, трябваше да го сложа. Вау! Значи сярата за какво е супер добрата, бата. Първата. Значи, пусна една бомба, взривя върху Клой. Няма какво се случи още и сега пусна втора бомба върху Клой преди Клой да умре, ако обърнете внимание. Нямам шанс и не мога да я убия. Че слуна идиот също, бате. Виж сега, аз ще съжива Клой и сярата ще сложи бомба. Само гледай, предвиждам го от сега, гледай са. Сега. Може би имам още... защо си давам надежди? Какъв шанс имаме? Никакъв. Его бомба, пак служи бомба, брато. Гледаш ли какво става? Това е лудница, бате. Така, дефенс брейк, атак бъв. Аре, бомба. Да, на мене за какво ми проква Вайлент, бате? Няма смисъл. Гледай, его е бомба. Бате, тази не знам бомбата на 2 хода ли е, на 3 хода ли е. Не е проблем кой да умре, ще опитаме дроу да направим, ама няма да стане. Ето бомба. Бомбата е на 2 хода! Баси мамата, бате. Служи още една бомба. Служи! Може би съм малко разстроен, че загубих втори рунд, Да. Бате, верно ли за 1%, 1.1 не взимаме Guild Wars за сам? Има още половината гилдия да се изреди, значи не съм бил фатално, че загубих. Добре, това беше. Това клипче беше малко по-брутално. Айде, за сега лека.